Хей, днес съм решил да ви покажа как аз мия колелото си. За тази цел са ми нужни два препарата. С този измивам рамката и по-деликатните места, докато с този измивам дрехите на верига, ролка, плочи и така нататък. Така че да започваме. Първо трябва да я измокрим мобилно, за да нанесем препарата. Това е за драйвтрена, това е за рамката. Гъба, четка. Почваме с това за рамката. Ще помагаш ли? Айде да фаниш маркуча и да почнеш да туковаш, а? Чуваш ли, бе? На теб говоря. Седни. Браво, дай лапа. Не тази, другата дай. Другата дай. Браво. Сега по принцип е хубаво се остави тайната да се стече, но аз направо ще изпъхна, понеже е много горещо и тя направо изсъхва. Продуктите, които използвахме, за да измием колелото, мисля, че резултата е повече от перфектен. Отнема не повече от 2-3 минутки. Измихме го, сега остава само да се подсуши. И така, след като вече сме го измили, остава единствено да го смажем и сме готови за следващото каране. Чао и благодаря, че гледахте и това видео.